Констелации. Какво са констелациите? Ти живееш този живот по определен начин, защото в теб има програма. Например, искам да имам много пари, но програмата казва, че парите са лошо нещо и ти пречи, предпазва те. Ти постоянно печелиш и харчиш по някакъв повод и причина това, което си изпечелил. Колата ще се счупи, ще ти наводнят апартамента, някой ще се разболее. Начини и причини има много. Така, колкото и да ти се вдига дохода, той все е недостатъчен. Започваш да работиш на втора, трета работа, нямаш време, изморен си, но доходът ти все не достига. Това е защото живееш по тази програма. Смени програмата и твой живот ще се промени. Ела в телеграм групата Нов живот с Ирина Димитрова и имаш възможност да научиш за най-съвременните начини на препрограмиране и самопрограмиране, които са променили живота на хиляди хора. Освен констелации, ще имаш удоволствието да се запознаеш с това какво е коучинг сесията и консултацията. Първо за констелациите. Това е метод, който чрез психодрамата изкарва на повърхността и показва точно тези програми, които ни пречат и ограничават, за да можем да ги отработим. Констелациите обединяват образа, думите, представите и чувствата, като действието им е 10 пъти по-бързо и силно от обикновените психологически методи. Поради тази причина методът на констелациите набира такава популярност. Докато преди 2-3 години много малко хора бяха чували за него, сега постоянно се появяват и констелатори, и клиенти, които искат да живеят своя живот. Тези програми може да не са твои. Имайте предвид, че само 5% от програмите, които живеят в подсъзнанието, са наши. Останалите са сценарии, живени от нашия род, от родители, учители, приятели, филми, книги, предишни животи. Методът е основан от Бърт Хелингер преди 50 години. Ще работим по обогатения му вариант на Стояна Нацева Direct Change Solution, директна промяна, който е още по-бърз в действието си. От август 2024 година стартира проект за групови констелации. Влезте в телеграм групата и ще бъдете поканени на такава. На какви теми ще работим? Предимство има изявата пред публика, на сцената и в интернет пространството, сценична треска, поведение на сцената във всичките му аспекти, технически проблеми, микрофони, записване, обработка на видеа и други. Лично аз имам много ученици, които покоряват световните сцени. Повтарящи се сценарии, разводи, безплодие, алкохолизъм, липса на любов. Мои клиенти се радват на щастливи партньорски отношения. Страхове, ограничаващи вярвания, блокажи. Изпитвам ужас да плувам или да карам кола. Не мога да започна бизнес. Имам клиенти, преодолели страха си от общуване, излизане сред хора. Намериха си партньори. Проблеми със здравето. 25 години всекидневни стомашни кризи, за които докторите казват, че няма физически проблем, се излекуваха с един сеанс. 8 месеца от тогава клиентът няма нито една криза. Поставяне на цели и развитие на бизнес план. Таргет персона, ценообразуване. Кой продукт да се пусне в производство. Проблеми в работния колектив. Бизнес, който стои от 7 години, стартира на следващия ден след сеанса. Попитайте, поставете вашия казус, напишете в групата и ще ви отговорим. На всяка сесия ще се постави и отработва един казус. Всички присъстващи, с изключение на констелатора, получават положителен ефект, тъй като в нас живеят множество програми. Констелаторът е проводник на информацията, която е в клиента, а присъстващите също се лекуват. Достатъчно е само да наблюдават процеса. Датата на първата сесия ще се съобщи само в групата. Правила за констелациите. Не се работи с хора, които имат психически отклонения и са на лекарства. Не се работи с деца до 12 годишна възраст. С деца от 12-18 години се работи само в присъствие на родител. Забележка. Много често при работа с родителя се променя поведението на детето, тъй като те са свързани в една система. Затова се предпочита работата с родителите пред тази с децата.
За другите методи, коучинг и консултация, няма ограничения. Линк в профила или под видеото.